най-накрая дойде първия мотор на Кокирин X1. Толкова съм развълнуван, че не знам откъде да започна. Отпред гумите са 14 инчови пневматични гуми, доста дебелички с много хубав грайфер. Отзад гумата е още по-дебела за по-хубаво сцепление и тук гумата е 12 инчова. Това е добре, малки гуми, по-висок въртящ момент. Мотора е тук по средата. Той е с мощност от 1000 вата. Пиковата мощност е 2000 вата. Веригата, която е много дебела, е от другата страна. С нея се задвижва задното колело. Добре е, че е прикачена директно към мотора. Също така имаме предпазител да не се вади веригата. Като цяло се усеща много солиден този мотор. Качеството е по-добро, отколкото очаквах. Вижте само колко дебела дискова спирачка имаме отпред. Същата е отзад. Дисковите спирачки са хидравлични дискови спирачки. Фарът е достатъчно мощен да осветява пътя, но аз какво бих направил? Бих махнал това, което е единственото нещо, което ме дразни в този дизайн на електрическия мотор. Махам го и тук закачам още един допълнителен фар, за да може да ми осветява още по-добре, защото този мотор ще го караме по планините и ще трябва да имаме добро осветление, когато се стъмне. На дължина моторът е 1,50 м, на височина е 1 метър и е широк 60 см с тези степенки отстрани, иначе ако ги махнем е по-тънък. Така че този мотор може да се побере без проблем в повечето багажници на колите. Амортисьорите са изненадващо добри. Сега ще тестваме окачването. Не са прекалено меки, не са и прекалено твърди, долу-горе перфектни за един кросов мотор. Задният амортисьор съм много изненадан от него. Наистина доста комфортен. Седалката е супер дълга и удобна. Двама човека ще могат да се возят на нея. Разбира се, ако не са по 1,85 м, малко по-ниски. Малко за по-ниски хора е този мотор, но пак на мен, ако съм сам, ще ми е комфортно. Виждате как изглежда. Нека да преминем на това, което всички ги интересува. Колко развива този мотор? На хартия е написано, че може да развие до 50 км в час. Но нека да го тестваме. На трета, която е последната, най-мощна. Снимайте тук. Развива до 50 км в час. И имаме много як звук от мотора. Имаме мотор от 1000 вата. Пиковата мощност е 2000 вата и видяхте колко може да развие с нея. Какво остава за батерията? Батерията се намира ето тук. Това е батерията. Тя може да се извади като отключим седалката, но също така може да се зарежда и без да сме извадили батерията, като портовете за зареждане са ето тук отстрани. Тя е с големина от 20,8 ампер-часа и напрежението е 48 волта. С нея електрическия мотор може да измине до 40 км на едно зареждане. Това, разбира се, е пробвано на средната скорост, която е втора, и с 65 кг човек, като е карано само по прав път. Така че имайте в предвид, че ако му давате много зор в планината, мотора ще издържи около 20 км. Тези ключове служат за запалването на мотора, но също така и за да извадим седалката, да може да извадим батерията. Първо отключваме и дърпаме седалката нагоре. Изваждаме я. Сега, за да извадим батерията, изключваме този свич. След това я разкачаме от кабела и изваждаме. Батерията е направена много удобна за вадене. Ето тук е порта, от който може да я зареждаме. Също така имаме и индикация, което ни показва колко е заредена. Това е изключително полезно, когато я извадим и я заредим.
Поставянето е много лесно. Дърпаме си кабела, за да си освободим пространство и батерията си влиза на място. След това я закачаме, включваме свича и връщаме седалката. Нека ви покажем и как се включва този мотор. Поставяме ключа, завъртаме и тръгва. И сега ще ви покажем какво представлява екрана. Тук ни показва скоростта, с която се движим, показва на какъв режим сме. В момента сме на паркинг, виждате, че не може да сменяме режимите. За да ги сменяме, трябва да натиснем спирачката. И така автоматично става на първи режим. От бутона за включване сменяме долу какво ни показва на екранчето. Също така, ако задържим плюса и минуса, влизаме в настройките, но тях ще ви ги обясним в някой друг клип. Честно ли казано, като го видях този мотор, очаквах цената да е много по-висока, но вижте, 1290 евро с намалението на Go Emotion. Това според мен наистина много се заслужава. На тази цена може да си вземете електрическа тротинетка като Kukirin G3 Pro, която да, малко по-бърза е, но това изглежда брутално. Наистина много по-добре от електрическа тротинетка. Какви са минусите? Един от минусите е може би, че нямаме мигач. Но пак ви казвам, добавяте си един фар ей тук, който е с мигачи и ще имате и мигачи. Нямаме и стоп, което означава, че няма да ни виждат когато спираме, а това е важно според мен, така че ще си добавите и един стоп допълнително. Тези аксесуари няма да ви излязат повече от 30-40 евро с монтирането, ако искате някакви базови версии. Теглото на този мотор е 52 кг. Малко по-тежичък е, но все пак това е мотор. Нека да се пробваме да го отлепим от земята. Всъщност не е толкова трудно, така че пренасянето му няма да бъде голям фактор. Това е моето мнение за този мотор. Kukirin X1 е нещо брутално. Както видяхте, цената изобщо не е скъпа, така че аз силно препоръчвам да го тествате. Може да го намерите в магазина ни в София и в магазина ни в Варна. Адрес ще оставя долу в описанието. Също така може да го поръчате и онлайн. Абонирайте се за нашия канал, защото скоро идват много яки нови неща и не трябва да ги изпускате.